Здравейте хора, аз съм Ростиславски. Днес ще играем. Познайте. Job Simulator. Сега днес много ютубери играх тази игра и аз реших да си изтегля и тази игра. Аз тук съм малко играл, естествено на Гурме и Шеф, затова мисля, че няма да я играем. Сега, айде да започнем. Това почти е готово, защото тук Сай беше на гости и играехме малко. И сега Office Worker ще играем. Office Worker или автомеханик после на следващото видео. Добре, разбирам. Аз съм на 6. Хора, можем да... Добре, ще направим епизод на всичко да направим от начало. Затова, давай това. Овертайм не. Давай. Айде. Къде съм, бе? Коста. Да, добре, разбирам. Добре, компютъра. Айде, вземи го, бе. Не го уселих. Опа, чакай да... за обяд. Дай ми пари. Няма пари. Чакай, мога ли купирам? Айде! One fake money. Моля го използвам. Главата, кой ще стане? Мозък! Коста е! Подържи ти мозък! Добре, да си купим. Айде. Бурито взехме. Благодаря. Да, значи. Чакай, искам купирам. Айде. Добре, хора. Тук поставяме някакъв компютър, за това ще го изключам. Искаш пари? Това е... Кой искаш, бе? Ноц. По-добре не го казвам. Дай. Трябва го треса. Ето ти. Добре. Знаеш, аз само ще ти хабя парите. Да, ще ти го взема, бе. Взимай. Чекай. Ще пускам компютър, ако това е Intel Core i7. Отделя за Nvidia 5090. Бай. Монитор 120 Hz. Не, 200 Hz. Ще играем в RPG, бе. Фотос. Виж, това много готино, бе. Сега трябва ще играеш това. Това беше по-късно. Paint. Кой искаш? Цели. Браво на мен. Кой искаш? What? Has you hire new employees? Then fire so. Cancel for payment. На мен не ви пука. Разбирам те, но не. Кой има телефона? 112. Ало, 112. Той ме трябва тук да работя. Моля, спасете ме. Ало. Да ви... Кой искаш? Аз си дам чик това. Това ми е шефа. Бизнес, никакъв бизнес. Презентация, И какво направи? Добре. Програма. Диск. Дай ми фарка 6 диска, бе. То ще работи много хубаво, бе. Така. Let's make a business presentation. Давай, choose a team. Ще вземем така.
Давай. 100% Ariel. Ай, това ще бъде последната анимация. Айде бе. Call of Action. Презентацията ми е готова. Ай, дай ми... Уши! Какво стана тука? Кой искаш? So, you ready to go through this presentation? Да, готов Here's съм. the clicker. Use the button to go through your slides. Айде. Ай, да почнем най-голямата презентация на света. Are you good enough? Добър ли си? Interesting. Добър ли си? Fascinating for ears. Дата, 100% Ariel. Ще ви скамна... Това е фалшива Far Cry 6. Давайте. For ears. Вземи си го. Nice job, human. That was very Искам да направя още една business. презентация. И... Затвори го е! Имейл. Ше... 65 хиляди... Какво? Чачал на тия съобщения. 6 хиляди... Мали... Колко става, бе? Колко това е? Онлайн. Това е онлайн. Gamersware. Flappy Bot. Принтинг. Тук си тегля игри. Flappy Bot. Flappy Bird. Да. Вай. Вах. Това е забавната игра. Не. Право. Айде баш ще спече тази игра. Не! Продължай. Айде, оп! Ще да умра, бе. Аз ще умра, не искам. Има ли други игри, бе? Я, онлайн. Job Sim. Какво? Я? Това Far Cry 5 лева. Не, Far Cry 2 лева. Я, какво това, бе? Мисля, че не работи. Ай, подравам. Я. Gamerware Office. Free. Most Worker. Майте, да, ако бъдеш тук си стегнеш нещо и принтера и ти го принтира, направо... С кафето ще стане ли, бе? С кафето ще стане ли, бе? Я физики има ли, бе? Бе, да, има. Добре, айде да правим някаква работа, че... Да, знам, ударих та. Бабо, какво правиш, бе? 10110. Is retiring tomorrow. We wanted to give them a parting gift. Everyone's pitching in. Why don't you give me something you'd like to contribute? Ще ти дам Far Cry 2. Къде беше? Gamershare. Far Cry 2 ти дам. Което не работи, но добре, да, взимай. Oh, how thoughtful. I'm sure they will. Appreciate. It. Ай, да, ще приемат Far Cry Think you 2. could Ай. type up a quick card to go with this? It would make it a lot more. Картичка. Добре. Тук пишем. Айде. Ще ти направя най-хубавата картичка. Давай. Принт. That looks good. Hand it to Давай. me. I'll handle the rest. Thanks for helping out. Си сложим още на кафето си. Толкова кафе има, бе. Захар.
Кой може да направим? Кой ви крием? Стана бял, бе! Arr. Мъкни, бе! Дай, следващото. Айде. Come on. Things aren't going too well. We need to find a couple bots we can let go. Take a look at these employee evaluations. Ще уволним хора. Айде. Я вием. Kasi ти в джоба. Old fashioned. Те пазим. Той е много тъп. Махаме това. Бам! Fired. Взимай си го. First my stapler gems, and now this? И какво да направя? Той го пазим, той ще го сложим тук. Или... Че ще можем го купираме. Двама човека. Същия. И пакта. Взимай. Oh, I was saving up to buy a new hard drive. Имаше някаква машинка, но... Не, тук нямаше някаква машинка, бе, брат. Я, какво става? Мониторът. Някой ти го давам. Бе! Айде. Бе! Дай ми нищо. In the office, co-workers would confer surrounding Kobe. the liquid dispenser. Те съм баскетболист. 2272. Добре сега, искам да го направя това. Hey, Bill, did you see the Айде! on TV last night? It was pretty. По-добре да говорим. Print. Поди цаля, бе. Aw, now isn't that sweet? Коби. Hey, what the? Стига, бе! Hey, look. I've Кой got искаш? some papers I need you to shred. It has to be you for legal reasons. I don't want ето е anything to машинката. do it. Here, Вай, just какво да look in the направим? case. Shred everything. Just get rid of it. По стар. Къде? Какво искаш? Ръка. Заболя, брат. What? The books. Вей. Какво правим, бе? Не, парите ги пазя. Мога. See, here's the other thing. I just found out that for Go. insurance reasons, you can't actually have this much stuff in your cubicle. So, you're going to need to get rid of some of that too. What? Някакви неща. Фатбот. Идвай към мен. Да той е стрим. Не мога да го стримна. Стига. Телефона мога ли? Горкия телефон! Кой това е? Факбот, давай. Направо всичко. Взимай това. Бам. Дай слушам всичко това. Моля го това. Не. Интернет. Alright. Това that'll do. да знаете кога това е стара игра, за това за първи път имаше интернет. Ooh, that was a close one. All right. И какво да направим? carry on. Nothing to see here. Винкле Сихър. Hold it. Don't let that bot get Много е глупав той. Бориш се за... Hello, human. I am CEO Bot. Here's the thing. Boss Bot Да. needs to go away for a while, and you've been doing a really good job. So Ще, I'd like to малко offer you a успокой се, моя. promotion. Мога да се успокой се. Happy Айде, рожденият ми ден.
По-добре не го правя. Blow out the candles. Моля го ударя. Не мога го ударя. Айде. Looks like there's not enough cake for you. Here you go, human. I got you a Present. О, what? Какво правя? Ай, къв не е подаръка. Я. Хюман. Аз съм шефа. I'll leave it to you to do the honors. Знаеш кой ще направи много хубаво за теб? Не. Знаеш кой ще направи много хубаво за теб? И ти ще си шефа. Ай, подарък за теб. Еми добре, ай. Go home. Отивайте вкъщи. Отивайте вкъщи. Давай. Woohoo! It's time to go home. Ми да. Good job, everyone. Let's get out of here before boss tries to stop us. Ми... Айде. Айде, аз съм шефа. Hooray! It's 5 o'clock. Work is over. Ми да, ще свърши работа. I'm gonna have to ask you to come in on Saturday. Well, there you have it, human. Айде. This has given you a better idea of what it was once like to office worker. Ай, донати. Бам. Well, you know how to get back to the museum if you О, want как to. се ударих. I'll just be hanging out Ударих си вяра, брат. whenever you want. Те хора, направихме Office Worker. Завършихме го до 100%, което е златно. There's never a Въобще, dull day in the всички ги направихме тия сценарията. И сега следващия епизод, ако искате, пишете в коментарите кой да изберем, Store Clerk или Автомеханик. Вашия избор. На мен лично любимо е Автомеханика, най-любим. И някой епизод може да направим овертайм, който е през нощта. Добре, няма да слушам, носи. Grab a cartridge from the tray and let's get to work. Добре хора, това е за днешното видео. Абонирайте се на канала и лайкнете това видео. Ще правим още повече епизоди на тези неща. И айде! Чао хора!